Натоварен съм като караван сарай. От всякъде турби и турбички. Дисаги. Жълти, черни. Красота. Приятели, не така, бе. Добро утро и на третия ден. Точно тръгвам от Ордю. Ордю е доста голям град. Снощи, за съжаление, не можа да го разгледам. Но имат огромен университет, летище, някаква въжена линия. Центъра е много добре направен. За съжаление, хотелът ми беше много далеч извън центъра. Все още се води същия град, ама съм на 15 км. Както се вижда, летището е наляво. В морето трябва да се отиде. Всъщност, ако го погледнем на картата, и се вижда как е допълнителен остров. Днес ще ми очаква един сравнително лек път, поне така се надявам. Малко километри, трябва да стигна до Батуми, т.е. минавам турско-грузинската граница. Не очаквам някакви проблеми. Ще ми останат турски лири, разбира се, обаче то е в реда на нормалното и ще ги запазя за връщането. Няма да се опитам да ги изкаря, защото така иначе на връщане пак ще мина от тук. Вече се научих много бързо да свалям и да качвам дисагите и да ги подреждам, така че да могат да се затварят. Имах проблем с пълненето. Сега много добре е разпределен багажа. Мястото, което имаме, е много повече от това, което ми трябва. Нямаше нужда да нося 60-литровата чанта отзад. Но пък си мисля, че така е по-добре. Имам повече място, дори и резервно място имам. Така че мен така ми е по-добре. Днес пътят от Ордю до Батуми изглеждаше като един почти безкрайен непрекъснат град. Трудно можеш да разбереш къде свършва едното населено място и започва другото. Сградите са в почти непрекъсната редица около магистралата. На малкото незастроени места, дърветата и храстите са свежо зелени и създават усещане за субтропична гора. Няма как да се пътува по южното крайбрежие на Черно море и да не говорим за най-характерния белег на този регион, а именно Понтийските планини. Те са като слонът в стаята. Невероятно е, но гледките тук напомнят на гледките по Карибското крайбрежие на Коста Рика, където имах щастието да се разхождам преди години. За мен този ден и това място навяваха мисли за карибски пирати, за черната перла и летящия холандец. За съкровища, скрити в планините на място отбелязано с Хикс,
за острови с гъсти дъждовни гори. Невероятна свежест и зеленина пълнят очите на всеки пътник по крайбрежната магистрала между Черно море и Понтийските планини. И не случайно. Тясната крайбрежна ивица между планините и морето, известна като Понт или Понтус на гръцки, приютява една от малкото дъждовни гори в умерения климатичен пояс в света. Ивицата Понтус е с висока влажност и валежи между 2000 и 3000 мм за квадратен метър на година. Климатът е подобен на големи райони в Ирландия, Южна Норвегия, Северната Иберийска област и Бретан. Също така е част от региона Черноморско-Каспийско море, от най-югоизточната крайбрежна зона през Турция до Грузия и Северен Иран. Тази крайбрежна ивица създава специфичен микроклимат, който е запазена марка на северните склонове на Понтийските планини, но също така и на региона около Батуми в Грузия. Някъде тук, около град Трабзон и мислите за карта на съкровище, скрито в планините, се сещам, че знаех за красив манастир, изкопан в скалите. Манастира Сумела. Реших, че мога да си позволя двучасов детур, за да посетя мястото, което да отбележа с хикс на моята карта. Отбивката беше през град Трабзон. Така че аз трябваше да сляза от магистралата за Батуми, да мина през града и да навляза през Алтъндере в Понтийските планини. Град Трабзон представлява смесица от модерни сгради и пътища в съжителство с стари тесни улички, претъпкани кръстовища и пазари в стил Чаршамба пазар в Истанбул. Движейки се в града се откриват страхотни гледки нагоре към магистрали и булеварди, които показват умела адаптация към терена. Крепостните стени, напомнящи за бурното минало на региона, са запазени, при което модерната среда беше намерила начин да се впише, като хитро използва тунели и мостове да адресира нуждите на един съвременен град. Постепенно глъчката и звукът от градския трафик очумяваха. И пред мен се разкриваше красотата на Понтийските планини. Смяната на широките градски магистрали с бързи завои по тези красиви пътища на Алтъндере беше неочаквана, но свежа и приятна промяна за мен. Аз съм сигурен за всеки друг моторист минал по този път.
пясък на пътя. Вижте. Знаци има ли хората? Йо! А ти ще на пчело едно собаку! Манастира Сюмела. Всъщност гръцки манастир. Турците са го превърнали в касичка за пари. 20 евро за да влезеш. 4 км преди манастира спират всички коли. И ако искаш да се качиш нагоре, имаш две опции. Или пеш, или с такси. И продават билети за такси. През 2000 година манастирът Сумел е включен в предварителния списък на ЮНЕСКО. Това означава, че манастирът има потенциал да стане обект на световното културно наследство, но това не е напълно прието. Манастирът се намира в границите на националния парк Алтън-Дере, а районът е под екологична защита. Една от най-големите интервенции е била стабилизирането на скалите над манастира, които са изветрели, обрушени и затова опасни. За целта са били поставени метални мрежи, анкери и са съборени скалите, които е можело да паднат. Честно да си призная, манастирът е хубав, но това около него е много хубаво. Говоря за природата. Така, най-сетне успя да се кача пак на магистралата за Батуми. Не съм много далече. Еризе, може би час. О, не. 194 км го показва до Батуми, значи не е и чак толкова близо. В едно селце на връщане спрях да хапна. Както се казва, където ядат местните, там яш и ти.
Последните километри до границата се нижиха бавно, защото вече чувствах умората от деня. Градовете ставаха по-малки и вече ясно си личеше къде започват или свършват. С приближаването към границата, потокът от автомобили намаляваше, но тук-там се виждаха вече грузински или руски автомобили. Някъде около град Хопа, дъждовната гора и камионите по пътя превзеха окончателно гледката около магистралата. Но това в никакъв случай не беше лошо. Можех да вдигна скоростта и да се наслаждавам на зеленината на дъждовната гора на Понтус. Гледките са толкова нереални за умерения пояс, че не можеш да допуснеш, че си на Черно море, а не на Карибите. А може би не, си мисля, след като се сещам за легендата за Язон и аргонавтите. Те са плували точно по тези брегове, за да намерят златното руно. Минаването на турско-грузинската граница става бързо, ако наблюдавате автомобилите отстрани. За мен обаче това беше почти двучасово приключение заради един така добър, но очевидно не много усърден турски представител на граничните власти. След като постигнахме споразумение, че изписаните в документите букви са същите като тези на номера на мотора, бях освободен да продължа за Грузия. В двора на митницата от другата страна, в малки павилиончета се продават автомобилни застраховки за Грузия. Разбира се, трябваше да си купя на значително завишени цени, просто защото другите павилиони се намират на 15 на километра надолу по пътя, за който ти трябва въпросната застраховка. Батуми се намира на източния бряг на Черно море, на около 20 км северно от границата между Грузия и Турция. Разположен е в подножието на малките Кавказски планини във влажна субтропична зона. От началото на 2000-та година Батуми претърпява бърза модернизация с мащабни инвестиции в туризъм, строителство на високи сгради и транспортна инфраструктура. Наричан Лас Вегас на Черно море, заради хазартната си индустрия, модерните хотели и нощния живот, като същевременно известен и с реставрираната си архитектура от 19 век. Към 2025 година градът има население от 187 000 души. Историята на крепостта Гонио, която в стари времена е наречена Апсарус на старогръцки, е свързана с мита за аргонавтите. Легендата разказва, че цар Аетес е погребал сина си Апсарус, след като сестра му Медея го убила и разчленила, хвърляйки части от трупа му зад борда, докато тя и Язон избягвали с златното руно. Също така, според легендата, там е погребан и апостол Матей, един от 12-те ученици на Христос. Къде съм? Нека да покажа. Така, ще ми трябва една карта.
вкусна. Батуми. Настаних се в едно хотелче. Не знам хотелче ли какво е. Но хотелски стаи има под наем. Найс, а? Така, какво стана? Пристигнах в Батуми и бях направил резервация от Airbnb. Отидах на адреса и се оказа в циганската махала. Една циганска копторка. Явно отвътре само снимано, отвънка изобщо нямаше снимки, аз сега се замисля, отвънка нямаше снимки. И реших, че там няма да спа аз. Малко лутане из града, да намеря сим-карта, интернет, каквото ми е необходимо. След това да намеря няколко хотела, проверих няколко хотела. И в крайна сметка се спрях на това. Никъде в Батуми няма сигурно място, на което да си паркираш мотоциклета. Малко се притеснявам за него, но в крайна сметка няма какво да направя. Вече 7:20, не са много опциите. Тази вечер ще спа тук и утре по най-бързия начин бягам към Тбилиси.Zer çeçnetiz namazlar vardı tam semmara o aşağıda titkos vorida aşağıda titkos vorida Ankara bulan kuşki koşke bir man sevgune bat tirtveli kinkos vorida tirtveli kinkos vorida Horida ridayda horida ridayda horida ridayda horida horida ridayda horida ridayda horida ridayda horida Ulimon para kisti sasuma sulici miske kaptena sitkos vorida kaptena sitkos vorida Bez şema çerep ne da ciuki amma ramuda avet se mitkos vorida